Сега продължаваме нататък към презентацията на Габриел Радев, който е специалист по киберсигурност. За всички от вас, които се чуят дали да служат или не, бих казал две неща. Първо, ако нямате добре защитена мрежа, могат да изтичат данните ви, а те са изключително чувствителни, тъй като вътре има лични данни за проведени лечения, както и ЕГН-та и телефони. И второ, ако не искате вашите дентални специалисти рано или късно да си тръгнат с цялата ваша база данни, а това нееднократно се е случвало, поради факта, че някои доктори искат да е голяма работа, сега всички ще ги направим администратори в софтуера, да могат така по-лесно да борават с него, няма нужда и те накрая се тръгват с цялата ви база данни. Така че чуйте презентацията и вижте как да се защитите поне от тези два изключително важни детайла. Така. Ами, имате думата. Здравейте, казвам се Габриел Радев. Управител съм на фирма Авангардни информационни технологии и така като страничен факт, първият компютър, който съм строшил е през 1983 година. Само малко по-ясно да се говори и по-близо до микрофона, че се получава едно ехо и не се разбира. Ехо се получава, не микрофония, а ехо. Да, само секунда. Ще заспрем микрофона от лаптопа. През 1983 година. От тогава не съм спирал да троша компютри и да оправям строшени такива в кавички. Част от всичките занимания, с които ми е запълнен деня, това е така наречената киберсигурност или защита в интернет и не само в интернет пространството, защото в 21 век и още повече 2025 година нещата са много комплексни и много свързани и не трябва да неглижираме фактите, които са към Откъде започвам винаги моите лекции? Там, откъдето започва и електронното общуване на хората. Това е електронния ни адрес или така наречения имейл. Защото тя е електронната поща, електронния адрес, тя е ключа към всички други комуникации, които осъществяваме. Самия факт, че като си купим чисто нов телефон, първата ни работа, като го включим, е да си въведем имейл адреса. Не ни пита за ЕГН, не ни пита за номер на телефон, пита ни за имейл адрес. Телевизор да си купим, пита ни за имейл адрес. Това ни е лицето пред компютъра, това ни е лицето пред кибермрежата. И оттам трябва да започне и нашата, така да се каже, сигурност, защото ако загубим достъп до електронната си почта, на практика ние губим всичко. Не ние, този, който си е загубил това, защото на нас такива неща не могат да ни се случат, да си загубим почта, да си загубим парола и някой да ни я вземе. И както в всяко едно нещо, така и в електронните почти има най-различни сайтове, най-различни доставчици, които предлагат платени, безплатни и всякакъв вид електронни почти. Коя сте си избрали или с коя работите, това е ваш личен избор, но има сигурни почти, има и по-малко сигурни почти, така както има сигурни ключалки и по-малко сигурни ключалки.
една или по-скоро някои от по-сигурните пощи. Това са Gmail, Outlook, бившия Hotmail, Yahoo до някъде. По-малко сигурните пощи, това са ABV, MailBG и ред други, които са от зората на интернета в България. Пак казвам, коя почта ще си изберете, това си е личен ваш избор, но аз ще ви разкажа предимствата и недостатъците на едните и другите видове почти. Вие сами си решете. Която и почта да изберете, спазвайте няколко простички правила, за да ви е по-лесен живота. Като пример давам себе си. Аз имам сигурно 7-8, може би 10 почти. Ще кажете защо толкова много? Ами защо? Първата ми е една лична поща, която си я ползвам за общуване с приятели и хора, с които, така да се каже, всеки ден си разменям някакви неща. Но тя си ми е моя лична. Втора поща имам, Габриел Радев, gmail.com, която съм си я направил за електронния подпис и съм я обявил пред НАП, данъчни и други. И на нея получавам информация и съобщения само свързани с фирмената ми дейност и тази свързана с електронния ми подпис. Третата ми поща, тя е лично към моята фирма направена, Gabo IT BG, и на нея получавам само и единствено служебна кореспонденция. Никакъв друг вид пощи, друг вид съобщения, които получавам там, веднага ще ми направят впечатление, че няма как да ми пише някой на тази поща, да ми праща покани за приятелства и така нататък. И 2 или 3 почти имам, които съм ги направил съответно за най-различни сайтове, форуми, интернет магазини, защото 99% е сигурно, че регистрирайки тая почта там, аз ще започна да получавам безкрайно много реклами, спам, предложения и така нататък. И понеже важните ми почти ми седат и на телефона и получавам известия за тях по всяко време, какво ще стане? Аз ще получавам по 10 известия на час за неща, които абсолютно не ме интересуват. И за това аз съм си разделил почтите по приоритети. Когато сте по-голяма фирма и имате повече от един служител, а дори един служител да имате освен вас, тогава не е желателно, а силно препоръчително е да си му направите и на него служебна почта, но тя да не е типа Гошо еди кой си почтата, а да е направена според длъжността, която заема. Защото този човек пусне, няма как да си тръгне с тази почта, а контрагентите и хората, с които работи, ще му знаят служебната почта. И третия ми, поредния вид имейл адрес, който съм си направил, докато още са безплатни, разбира се. Това е за различните социални мрежи. Защо? Защото пак там, знаете, има много комуникации и получавайки писмо на тази почта, която аз съм си я направил за Facebook, за TikTok, за Instagram и другите мрежи, аз пак знам, че по-различно от с някаква различна насоченост или тематика, няма как да пристигне. Ако пристигне, то значи това е някаква измама. Пак в тая връзка, когато имате служител, който отговаря за вашата веб страница, за вашата Facebook група, за вашата TikTok група, за вашата Instagram страница, силно препоръчително е, пак казвам, да му направите отделна почта само за него и само за работа с тази конкретна страница, защото ако се смени служителя,
вие само сменяте паролата и давате същия имейл на следващия човек, който се занимава с тази дейност. По този начин избягваме да получаваме, пак казвам, и фалшиви писма, както знаете, са пълни с най-различни измами и писма, които не са ни по предназначение. Служебните почти си ги четем и си знаем, че пристигат служебни писма. Личните си знаем, че ще дойдат само от хора, които са ни лично познати. И за да се върнем към началото на почтите и тяхното управление, както споменах, има по-сигурни и има по-малко сигурни почти. Кои са по-сигурните почти? По-сигурните почти са тези, които предлагат някакъв вид контрол, някакъв вид уведомяване, когато някой се опита да влезе в почта, която не е негова, в смисъл опита се да влезе в наша почта. Примерно в Gmail има двуфакторно удостоверяване, така нареченото допълнителен метод на защита име, парола, и на телефона получаваме едно известие. Това вие ли сте, който се опитва да влезе в момента в тази почта, защото сте седнали в някакъв чуж офис, системата веднага вижда, че сте от място различно от обичайното и иска повторно потвърждаване. Да, вие ли сте или наречения one-time password OTP парола, кода, който имате на телефона и трябва да го въведете, за да потвърдите, че това сте вие. По-малко сигурните почти, като любимите ни АБВ, МЕО, БГ и така нататък, там са останали на ниво 2000-та година, когато са ги започнали да ги предлагат на потребителите и там нямаме абсолютно никакъв контрол дали освен нас някой друг не е влязал в тази поща, дали заедно с нас половината мъжнала не чете съобщенията, които получаваме, по-любопитните може даже и да им отговарят, ако им се стори някое писъмце така интересно, нали, това в кръга на шегата, но там, освен ако не штракнем на едно коленце история, по никакъв начин не може да разберем дали човек, който ни знае паролата, не е влязал, не ни следи кореспонденцията и по този начин не става изтичане на данни към хора, които нямат работа да ги гледат тези неща. Да. Пощи без двуфакторно удостоверяване за мен са като едно резенце така на вратата, едно пиронче закачено, просто колкото вратата да не може да бъде отворена по най-лесния начин. Освен двуфакторното удостоверяване, разбира се, другото важно нещо е, когато си създаваме поща, това е паролата. От доста време по-сериозните имейл сайтове, които предлагат безплатни в кавички имейли, това е паролата. И те ни карат по доста време вече, нормалните казвам, пощи, да си въведем една по-сигурна парола, минимум 9 знака, малки, големи букви, цифри и някакви препинателни знаци. Защо? Защото навлязоха, а още и преди да навлезнат изкуствени и не толкова изкуствени интелекти, които в момента за 3 секунди могат да превратят всички видове комбинации от 8 знаци като цифри и букви. Още преди 20 години имаше програми, които макар и по-бавно, в рамките на 3 дни можеше да извъртат тези комбинации. И ако паролката ни е любимото ни ЕГН и датата на раждане на жена ни, да бъде 4-5 символа, да бъде разгадана, си влязат
и да злоупотребят с информацията, която могат да намерят в електронната ни почта. Друго пак важно за почтата и за паролите специално. Помним си ги или си ги записваме на място, където е недостъпно за други, защото не толкова дълга и голяма парола да измислите и като я залепите с едно листче на монитора, всеки, който влезе, може да я види и се получава малко като в ония вид, дето се запознават двама. И да ми казва, ти как се казваш? Ами Колю се казвам. Какво ти е лесно името? Лесно, но откакто ти го казах. Същото въжи и за най-сложната парола, откакто ни я разберат и ни я видят, оттам нататък тя престава да бъде толкова сигурна и толкова сложна, но, това казвам, ако сме включили двуфакторното удостоверяване, до някаква степен то ще ни спаси от неавторизиран достъп хора, които нямат работа да ни четат почтата. И пак, нали се връщам и пак напомням. Поради тази причина правете отделни почти за служители, отделни почти за вас, за отделните дейности. По този начин, ако изгубите и се компрометира едната почта, няма да пострада или по-малки щети ще има за бизнеса ви, защото пак казвам, свързани сме по всякакъв начин с почтата. Тя ни е по-важна и от ТГН-то, тя ни е по-важна и от номера на телефона, и от банковата сметка, и от всичко. Тя управлява целия ни живот. И като измислихме, нали, важната почта, като сложихме двуфакторното удостоверяване, като сме си ги направили всичките тези неща, може да бъдем малко по-спокойни. Да, някой ще каже, аз тази почта си я имам от 20 години, сега как ще аз сменям, всичките ме знаят, всичките ме знаят и сега какво. Това лично вие си го преценявате, дали искате да си подсигурите нещата или искате в един момент да си влезете, да се опитате да влезете сутринта в компютъра и да излезе едно хубаво съобщенице, почтата или паролата е невярна. Пак де пипа камерата. Нали, следващото нещо, което също е много важно, освен, нали, паролата, която сме сложили, това са данните, които сме въвели ние в регистрацията на тази почта. Това обикновено ни искат година на раждане, телефон за връзка или по-скоро за СМС, ако сме, нали, за да може да си възстановим паролата, ако случайно я забравим, загубим и я въведем неправилно. И трябва много внимателно да въвеждаме тези неща. Примерно, нали, казвам, дата на раждане и така нататък. Тази дата на раждане, която въвеждаме, не всички почти искат, но да речем в любимата ни АБВ, да речем, искат тази почта, за да може като си забравим ние паролата, не предлагат двуфакторно удостоверение, като си забравим ние паролата, да си въведем датата на раждане и той да ни попита един много труден въпрос, името на вашето куче. И преди, нали, да ни зададе въпроса, ние трябва да си въведем дата на раждане. Дата на раждане могат да ни я видят от 3500 места, ако пожелаят. Лична моя практика е, защото, пак казвам, тази дата, която сме написали, нито ще ни пратят някакъв подарък за рождения ден, нито някакъв бонус ще ни дадат. Абсолютно нищо. Това е уж за да сме по-сигурни. Аз съм си добил такава практика от годините. Навсякъде, където ми искат дата на раждане в такива сайтове, да пиша 2.2.72. Лесно се помни и като знам, че навсякъде съм е въвел, ако случайно
по някакъв начин си забравя правилата, което може да се случи на всеки, особено ще е по-рядко, си я въвеждам нея. И ние вече ще знаем датата на раждане. Да, вие вече ми я знаете, но не знаете въпроса как се казва котката и Да. затова няма как да продължите нататъка. Но ако съм си въвел телефона, това говоря, това е за... Въвел съм си телефона, ще получа СМС, на който да си... който код да въведа, за да вляза по-нататък. Но ако имаме двуфакторни удостоверявания и други, това нещо отпада, защото ще си влезем с кода, който ще ни генерира приложението. Но тук идва следващата част от данните, които въвеждаме. Имаме, пак казвам, освен имейла, и всеки има регистрация в някаква социална мрежа. Фейсбук, Инстаграм и тоци там. Където пожелаем, може да си споделяме разни неща. Естествено, имаме и фирмени такива. И там също е много важно. Сега там естествено може да си, не може, нормално е да си въведем истинските данни, но винаги трябва да проверяваме дали данните, които сме въвели там, са актуални. Защото аз съм по-възрастничък така човек, но тези така, тези едно време помним, различните оператори даваха, имахме по 100 минутки разговори, по 200 минутки разговори безплатни и аз съм стигал до моменти, когато имах и в Viva.com, защото даваха за 5 лева 150 минутки, и в МТЛ, защото пък ми знаеха номер. И имах 3-4 телефона, които естествено през различните периоди, аз съм ги ползвал, да, но като съм си въвел единия, там съм въвел другия. И какво става в един момент? Закръги всичките ненужни телефони, оставих си един единствен, който си ми беше основния, и другите някъде там си седат. Те си седат, ама оператора, като минат 2 годините, даже и 1 година, като мине и този номер, вече е свободен, защото не е наш, той е на оператора, той не го е дал само да си го ползваме, той го дава на следващия клиент, който си е купил телефон от него или се е подписал договор, и какво се получава? Тръгва да си прави той регистрация във Фейсбук. Вие сте си оставили стария номер на телефона, защото то толкова един телефон. Той почва да прави регистрация, въвежда си номера на телефона новия, вашия стария, и Фейсбук му казва: ама ти вече имаш Фейсбук и приятели имаш даже. Искаш ли да ги поздрави сега всичките? И вика: да, ограбиха ме, хакнаха ме. Никой не ви е хакнал, никой не ви е ограбил. Вие сте си оставили номера на телефона стария или стария имейл, който пък повечето почти като минат 3 години затварят почтата и всеки, който пожелае, може да я регистрира. Аз не познавам, нали, такива хора да си забравили почти и да са ми ги взели, освен тук до мен един, който се намира, но по-толкова взеха му само Фейсбук, голяма работа. Той си направи друг пък. И сега има два. Даже е надалавена от тази работа, че му откраднаха. Те не са му и откраднали, тя почта вече не е негова. Тези почти не са наши. Буквени, цифрени съобщания, както и интернет адресите, нали, веб сървърите. Ако не ги платим, всеки друг може да ги вземе. Това е също много важно. Да проверяваме информацията, която въвеждаме в социални мрежи, в интернет банкиране дори. Имаме служител, въвели сме му неговите данни, че има право да оперира със сметката, той напуска, ние въвеждаме следващия, той си остава с някакви права. Ако реши да злоупотреби, ние по никакъв начин не може да се и оплачем дори, защото за банката този човек, вие лично сте отишли и сте му дали права да оперира с тази сметка. И сме забравили да махнем телефона или да махнем имейла. Банката, профил в социалните мрежи, от достъп до системата, с която работим. Затова трябва да ви е като правило
когато работите с персонала и с други. В момента, в който прекратите взаимоотношения, вие да прекратите и достъпа на този човек до почтата. Дали, нали, когато е, както ви препоръча, ако сте му направили служебна почта, секретар или офис или нещо друго, просто сменяте паролата и става да има достъп до цялата тази информация. В противен случай сте изложени на риск човека да се изкуши и да злоупотреби с нея, за което естествено ще се виновни единствено и само вие, защото вие сте оставили системата незащитена. И като пример, понеже са ми най-удобни така положителен пример, нали, ще ви разкажа примерно в клиника CityDent какво сме направили, защото с примерите става така по-ясно за хората и осмислят при тях как. Като да, ето виж, той е отличник, той само частици носи вкъщи. Аз къде съм, какво сме направили ние в CityDent? Значи, първо, освен имейла, който ни е лицето, ние трябва да имаме някакъв достъп до интернет. В къщи, в офиса и така нататък. Насякъде идва кабелния оператор, боцка дупчи там, къде най-хубаво си е намерил новата дограмичка, прави една дупка, вкарва едни кабели, слага една котейка наречена рутер и ние вече имаме интернет. И той си тръгва и си замина и рутера си остава с една паролка админ или админ 1, 2, 3, 4, която е много трудна, съпрична на всичко отгоре, всички видове рутер. И всеки, който си няма работа и реши да пробва дали не сме си оставили случайно фабричните настройки, той може да влезе, да достъпи рутера, а като достъпи рутера, става съдружник на цялата ни мрежа, с която ние си общуваме там 3-4, колкото компютъра има и има достъп до абсолютно цялата информация, която, нали, за това първото нещо, което е човека, който се занимава с или дори техника, който ви е инсталирал нещата, да смени паролата, може да си я запишете на листче или на гърба на рутера, това вече си е по ваше усмотрение, но задължително паролата трябва да бъде сменена, за да няма как някой, който си няма работа, да има достъп до вашата мрежа и в тази връзка някои фирми, някои клиники, някои офиси, така, понеже са по-съпричастни, останало пак от времето, когато интернета беше така, на порцийки ни го даваха и струваше колкото един бъбрек, даваха безплатен интернет на хората, които са в чакалнята или които са в офиса, които така да се забавляват докато чакат. Ако сте решили да направите така това добро дело, безплатния интернет да го споделите, задължително го направете през отделен рутер. Ако ви от по-модерните рутери имам възможност споделения безжичен интернет да е в отделна мрежа, но ако нямате такава функция на вашия рутер, задължително е да си вземете и искате да предоставите тая безплатна екстра към клиентите и пациентите, задължително е да отделите през отделен рутер, който няма абсолютно никаква връзка с вашата мрежа, защото любимото занимание, пак ще дам един пример на един приятел, който така беше шегобиец, като отиде в хотел или в офис някъде и види, че мрежата е безплатна, да пробва админ или админ 2-3 и първата работа му беше хем да смени паролата, хем да им спре интернета, така, защото за него му е много смешно тая работа, пък на вас няма да ви е много смешно, ако някой, докато седи в чакалнята, реши да ви спре интернета. Другото важно нещо, което е, всички имаме телефони, лаптопи, таблети и какви ли не средства пък за комуникация, които си ги разнасяме напред-назад, нагоре-надолу. И пак хората не се замислят, че на тези устройства ние държим цялата си информация. Така,
Дето се казва в открит достъп. Оставили сме си лаптопчето в багажника на колата, отишли си да пием едно кафенце, само че докато ние пием едно кафенце, някой добър човек решил да ни помогне и да ни ги мъкнем нагоре-надолу тия тежки работи, да ни са измъкнати бъбреци и гърба да ни боли. Той решава да ни освободи от тях и съответно получава като бонус цялата ви Мамо, кореспонденция и всичките мамо, ви данни, които ги имате. мамо, ти можеш ли да говориш с него? И за това таблетче, телефонче, лаптопче, задължително е да им сложите парола и то на ниво натискане копче за включване. Не от Windows, не. Още всяка една... Сега, телефоните вече, нали, си ги имаме на подразбиране не иска паролка, но там пък добра практика е, пак казвам, всеки си има. Има лицево разпознаване, има пръстово разпознаване. Аз като по-глупавичък човечец съм си сложил пин-код. Трудно се събрава, само че многократно съм бил свидетел, нали, говорим, ако някой човече Много важно, да което се пошегува малко, да. и вие сте се понапили, сте се позаспали и той е решил да ви вземе телефончето и понеже сте с лицево разпознаване или с пръстче, защото много удобно са, цък, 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 ще ти сложи пръстчето и може да през вашето телефонче каквото си пожелае, включително, нали, да инсталира програмки, които са много забавни. Той може да си чете вашата кореспонденцийка, но това не се случва никога, освен на тези, нали, които ми се обаждат и ми казват, ма какво правим сега? Ами, това правим. За важните, за критичните места, където общуваме, за мен най-сигурно си е да се сложи код такъв, какъвто няма как да се отгадне лесничко. И това сме направили в Citydent. Не само, че сме сложили на всички лаптопи, които разнасяме напред-назад пароли, но цялата информация, която е на дисковете, също е криптирана. Всеки Windows и Mac лаптоп, операционната система за лаптопите, има възможност да се криптира съдържанието, защото ние сме си сложили паролка на компютъра, само че нищо не пречи на любезния човек, който ни го е откраднал, да извади диска, да го закачи като флашка на друго едно устройство и най-спокойно да разполага с нашата информация. А ако мислите, че е много досадно при всяко пускане на компютъра или на лаптопа да въведете една паролка за 5 секунди, сигурно ще ви е много забавно в Комисията за защита на личните данни да пишете 5-6 часа обяснения откъде в интернет са изтекли данните на всичките ваши пациенти. Информацията в днешно време е по-ценна и от златото, защото носи много и пари, и неприятности. Ако попадне в хора, които нямат право и нямат достъп до нея. И за това пък в системата на CityNet, нали, Godent софтуера, който се използва, ние сме направили, че абсолютно всеки потребител си има абсолютно негов личен профил с негова парола. Рецепцията не се работи с потребител рецепция и 3 девойки се сменят през 6 часа и работят и всичките ползват парола 1, 2, 3, 4 и после като стане белята, всяка викам, аз тогава бех за кафе, не съм пипала, аз ще пипам, как ще изтрия аз тия хора, не? Този начин и за доктори, и за персонал, всеки си има отделна паролка
И допълнителна екстра, нали, сме направили след работно време да няма достъп потребителя до системата, защото като си дойде и си седне на служебния компютър, може да си отваря служебната програма на Godento и да работи с пациентите, като си е вкъщи, да си пие кафето и няма работа да рови. Казвам за обикновения персонал. Естествено, нали, собствениците и администраторите си имат достъп нужния, когато трябва. Другото важно нещо, което това е архивирането на файловете на данните, с които работим. В CityDent имаме мрежов диск, на който през няколко часа се прави пълен архив на информацията. Сървърите, естествено, които обслужват Godento софтуера, как правят всеки ден архиви. Така че ако стане някакъв проблем с компютъра или с диска, той може да бъде в рамките на няколко часа възстановен и да не загубите вие по никакъв начин достъп до вашата информация. И другото, което пак е свързано с имейли и с почти, изпращането на разни списъци, на разни заявки, на разни фактури и други неща. Нежелателно. Силно препоръчително е, с който и да общуваме, тези данни да бъдат архивирани с парола. Защото вие следвали, нали, някаква хигиена и сте си осигурили почта, компютър и другите неща, това е добре, но не знаете този отсреща, който ги получава, дали изобщо му е хрумвало, че трябва да си защити по някакъв начин информацията и става малко като една катастрофа така някъде по магистралката или по пътя. Ти внимаваш, другия не внимава, обаче и двамата страдате. И обикновено страдат ние повече, защото сме ударените. По същия начин, нали, става и изтичането на информация. Изпращаме на някой някакъв списък и понеже неговата почта е компрометирана, става белята. Затова препоръчително, даже задължително е, когато обменяме информация с други хора, и между хората в фирмата ни, информацията да бъде архивирана с парола, за да сме сигурни, че няма дори да я намери някой на флашка и на кадър, няма как да достъпи тази информация. Сигурните пароли също са част от системата Godento, нали, която сме въвели. Трябва да са малки, големи букви. Нали, спазени са добрите практики, които се прилагат в цял свят. Това казвам. Почта, която не ви задължава да се смените паролата с по-голяма и по-сигурна, е като едно пиронче на вратата, колкото да не я отвори, като духне вятъра. Еднократната парола, one-time password. Доведохме в системата на CityDent, доведохме в системата на Godento, която тези, които я ползват, знаят. Имаше една лека съпротива, когато преди 6 месеца започнахме да я налагаме. Ма какво? Това сега кодове ще въвеждам. Това всичко е за ваша сигурност. Изтичането на паролата води до изтичане на информация. Изтичането на информация води до много и страшни проблеми. Другото пак, което казвам. Съпротивата е един ден. Един ден е съпротивата. Това. Но тези, които в началото беха едни късания на ризи, беха, да, знаеш колко трябва, само ще ти занимавам. Това го направихме всъщност за по-добра защита на другите хора. При нас тази система си беше, пак казвам, дори Wi-Fi, дори интернета в клиниката е забранен след работно време.
И сайт. Другото, което сме направили. Забранени са сайтове, които нямат работа, нямат място в работата на клиниката. Няма почти лични, няма сайтове за какво ли не там, защото си няма работа на това. Купим обувки. Направен е един бял списък на сайтовете, които са 4 или 5, до които трябва да има достъп служител, докато е на работа. И това е. Той няма какво да съм, дори да няма работа, ако иска да си отвори телефона, там да си штрака на каквото си иска, да получава каквито си иска, боболечки и други неща. Пресен пример ще ви дам. На 27 януари спря да работи системата на Висшия административен съд, спря да работи системата на Агенцията по вписването. Защо? Защото са получили едно хубаво имейлче, предполагаемо, нали, от една българска поща, не мога да ви кажа, но пощите със сигурно защита не допускат файлове с прикачени изпълними файлове и щракайки на това интересно писмо, вижте тук тази фактура или вижте този договор, щракайки някоя любезна служителка на това писъмце, е криптирано съдържанието на всички компютри в мрежата на Висшия административен съд. Още не могат да се оправят. Имали са архив, да са го върнали. И това защо? Защото просто администратора му е било много досадно да ограничава на хората почтичките и не са ползвали служебна почта, защото ако ползваха служебна почта, тя би трябвало да ограничи получаването на подобен род писма. И само като лек пример ще ви покажа как изглежда един сайт там произволен, който няма филтър на съдържанието. Ето така изглежда. Произволен сайт там съм взел. А ето как изглежда същия сайт, когато сме включили филтър на съдържание, в смисъл рязане на реклами и нежелани сайтове. Ето така изглежда. Вижте го без филтърче и го вижте с филтърче. Как искате да изглеждат вашите сайтове? Не знам, вие сами си преценявате. Някои обичат да штракат на тези, нали, най-различни шарени картинки, защото им е много забавно, но за служебен компютър, за мен, достъпът трябва да е само с тези страници, които ни се полагат за работа. И си имаме и фирмена поща още повече, тогава нямаме достъп до нито един външен сайт извън тези, които ни трябват. По този начин ние сме си защитили абсолютно цялата системка, всичките неща. И за да ви е полезно още малко, тук съм ви направил един чеклист, който да си проверите за вас лично и за фирмата, в която работите или която е ваша, кои неща така сте си ги проверили и видели. Пак казвам, сигурен имейл, сигурна парола, двуфакторно удостоверяване, не само на почтата, на всички места, където се предлагат. Аз имам над 40 приложения, които съм и сайтове, които съм добавил. Еднократно го иска този код, при еднократно влизане от ново устройство. Следващия път си влизате вече само с името и с парола. Но това ви спестява много главоболия, това ще ви спести много ядове, защото, пак казвам, на нас никога не може да ни се случи. Случва се само на уния лошите хора, които през седмица ми звънат и викат, какво става сега, какво ще правим? Правим, нищо няма да правим. Тя работата вече е станала. Ако успеем да си възстановим достъпа до почтата, до профилите в социалните мрежи, добре. Ако не можем, този, който ги е взел, не само си ги ползва, но много охотно започва примерно да праща от наше име писъмца на съобщения на други
приятели, нали, които са му в групата, дай паричи за късък, дай това, дай онова, или пък ако се чудите, четейки в новините как така на някой са му откраднали едни парички, мога да ви кажа от опит на мои клиенти, 30 хиляди лева минават за 3 секунди през електронното банкиране, когато имат достъп неоторизиран до вашата поща. И другия интересен случай, пак, нали, четем и гледаме по новините, еди коя си фирма превела 1 милион на измамници. И ти пък как ще преведе 1 милион? Много лесно така. Той си има достъп до вашата пощичка, защото тя не е много сигурна, проверява с кои контрагенти работите, вижда кои са тези с по-големите така опоръчета. В един момент вие получавате една месечна фактурка, че трябва да си платите задълженията към доставчика за няколко стотин хиляди лева, но вие го четете 2 или 3 пъти на ден. Любезният човечец, който заедно с вас ги чете, понеже е трудолюбив, го пита преди вас, подменя имейла с фактурката с същия, с малката разлика, че банковата сметка Айбана е друг. И от счетоводството, понеже имат много работа и от всякъде ги дърпат. Коста, аз моите 2 милиона! Коста, аз моите... Натискат копчето и ги превеждат на новата сметка и след това вие пишете едни жалби, обяснения и други такива неща, как са ви ограбили. Да, така се случва, нали. За това, нали, пак казвам, защитата е много важно и трябва да си проверяваме, пак казвам, абсолютно всички данни, които сме въвели в минали времена, защото времето минава, ние забравяме къде какво сме въвели. Добра практика е веднъж седмично или месечно, зависи колко е интензивно, да проверите имена, пароли, телефони, имейли и други, дали са актуални на местата, където сме се регистрирали и дали някой друг случайно не ги знае, за да ги сменим, нали, своевременно. И както казах още в начало, темата е много дълга, много обширна и не може да се предпазим от всичките неща, но имайки тази хигиена, имайки в главата така настройката да си ги спазваме, макар и кратички и лесни тези правила, проблемите ще бъдат доста по-малко за нас и за нашия бизнес. Мисля, че това е. Тук има едно QR кодче за връзка с мен, ако желаете, или през екипа на Citydent. Ако има някакви въпроси, на разположение съм, мога да отговоря. Добре, благодарим на Габриел Радев за изнесената лекция. Надявам се всички... Само да кажа сега, защото, нали, може да има много въпроси. Голден казаха така, дай да го направят. Не, трябва да се обърнете към ваш интернет IT специалист. Да, все пак говорим за различни градове, за различни... Да, ние не познаваме вашата архитектура, но много по-често ни се случва, докторката не се обади, ама тук сега. Ама докторе, ти не разбираш от това нещо. Дай ми IT специалиста да му обясня. Защо това ми е бавно? Ами, дай ми IT специалист. Нека така. да, Митко ми дава нещо, което може би изпуснах леко, но то не е пряко свързано с... Добре е да си имате доверен сервизен техник или администратор, ако фирмата ви е така по-голяма, пък и да не е толкова голяма, доверен, с който да работите постоянно, не на паник бутон да викате първия, който ви попадне, защото сега нещо е станало, защото вероятността пък да попаднете на някой, дето сега се учи и то на вашата глава, и така от тук ви подстрижи, пък от тук ви обръсне, е много голяма. Значи, поддръжката на една компютърна техника, на една система, също е много важно нещо, което не бива да се неглижира.
и трябва да си имаме човек, с който работим, желателно е постоянно. Ако не е назначен, то просто някакъв абонамент или, Му правят както се зъбчето, казва, профилактично, нали, както почиствате му всяка зъбчето. година, нали, ходим ние на зъболекари, това е работата. IT специалиста пък съответно, нали, да си идва и да си проверява профилактично някъде дали няма някакъв проблем и да не се получи така, че сутринта като си пуснем компютъра, той да пусне една сива струйчица дим и да се чудим какво да правим, защото нямаме достъп до нашата система. Нали? Но това, пак казвам, всеки сам си преценя себе си, но пак добра практика е да си имате постоянен човек, както, нали, аз имам постоянни лекари, зъболекари, където си хода, ходейки и обаждайки се на пожар на някой, вероятността да ни забатачи още повече е много голяма. Добре, благодарим на IT специалистите за така проведеното обучение. Надявам се, че повечето от вас са осъзнали първата нужда, че трябва да си сменят почтата с Gmail от такава, която е не толкова защитена. Предполагам, че повечето от вас, които сте в момента, 90% от вас имат почти в така нареченото пространство, което е незащитено. Тук вече идва и реда, ако адвокат Мария Радева има някои нещица да каже по-свързано с денталната практика и защита и организация, кратичко, така че да може с това да приключим днешният вебинар. Ами аз здравейте на всички и благодаря за поканата. Вземам повод от последната презентация, две неща ще кажа. Първо, защитата на данните ви е изключително важна и е прав доктор Светнов, годината е 2025, а то скоро ще я преполовим, и да ми казвате, че най-сигурният начин е документите ви, за защита документите ви да са на хартиен носител. Мисля, че това все повече ще остава в миналото, така или иначе. Дори да имате съпротива срещу дигитализацията, тя е неизбежна. Най-малкото за тези от вас, които имат договор с НЗОК и за дейностите по НЗОК, а и за всички други предвид на ЗИС, това е задължително. Така че дигитализацията навлиза, пазете си данните. Чувам много често ми казват, това са конспиративни теории, ще ни хакнат системата и така нататък, плюс това голяма работа, като ни я хакнат. Те на НАП хакнаха системата, че нашите ли системи. Вижте какво, вие не сте НАП. И ако ви хакнат системата и данните ви изтекат, на НАП може и нищо да не им се случи, ама на вас ви гарантирам ще ви се случи. Доста неприятни неща, така че защитете си системите. И нещо, което подценявате, внимавайте, когато работите с външни партньори и предоставяте данни на вашите пациенти. Вие, работещите в лечебните заведения, разбира се, имате право да достъпвате до чувствителна медицинска информация, но това е защото работите в лечебно заведение. Вашите партньори, без значение, счетоводства, маркетинг, B2B бизнес, дори и с мен, когато работите, изпращате медицински документи на вашите пациенти, внимавайте и спазвайте правилата, когато предоставяте данните на вашите пациенти на субект извън лечебното заведение. И абсолютно няма никакво значение дали това е друго лечебно заведение, дали е колега, дали е лаборатория и така нататък. Единствено и само тогава, когато предоставяте тези данни на административни органи, било каса, одит, резия и така нататък, там правилата са други, така че бъдете предпазливи.